Често пъти на обучение, след задаване на дейността тест, получаваме питане от колеги. Добре, а къде са въпросите? Защото те виждат, че още не са добавени въпроси в теста. Теста се задава като дейност, но окончателното му създаване приключва едва когато го свържем с банката с въпроси. Едва тогава един тест може да бъде изпълняван. Добре, идва логичният въпрос. Как и откъде да си направим банка с въпроси? В лявата страна на менюто има модул за настройки, в който има линк банка с въпроси. След като влезнем в линка банка с въпроси, забелязваме 4 опции. Първа опция – създаване на въпроси, създаване на категории, т.е. организирането на пространството в банката данни с въпроси, импортиране и експортиране. Последните две опции ни показват, че лесно можем да работим в колегиален режим или в кооперативен режим с колеги от нашото училище, които работят на нашата Moodle платформа или от други Moodle платформи, така че да разменяме банки с въпроси. Ще започнем с организацията, т.е. линка категории. Лесното и бързо провеждане на дейността тест е функция на това как сме организирали банката си с въпроси. Категориите ни дават опцията да структурираме тази банка с въпроси, така че вместо въпросите да бъдат изсипвани на куп и в един момент след тяхното нарастване да се загубим в морето от въпроси, имаме инструмент да организираме по прегледен и подреден начин. Критериите, чрез които ние можем да структурираме банката с въпроси, зависят от нас и са свободни. Ние бихме могли да организираме на тематичен принцип, така че да направим съответната категория или подкатегория на името на тема, да подкатегоризираме на типологичен принцип, изпитни, тренировъчни или да комбинираме съответните принципи. Ето как това става. Чрез падащото меню добавяне на родителска категория, ние определяме къде точно желаем да се разположи съответната категория. Това зависи изключително от правата, които имаме. В случая имаме възможност да добавим категория само в съответния курс Tutorials. Ако имаме по-широки права, които се отнасят за системата, имаме повече възможности да избираме къде да слагаме тази наша категория. В случая ще направя една категория. Аз съм привърженик на тематичното разпределение, така че ще направя категория с наименование Древна Елада, където да попаднат въпросите от теста, който съм задал. Ще добавя категорията Древна Елада. Тя веднага ще ми се обозначи, че в нея има 0 въпроси. И тъй като в нея ще желая да разполагам въпроси подредени по друг принцип, тематичен, отново или пък в случая изпитен, аз ще напиша като подкатегория, ще задам подкатегория, която да бъде обобщителни тестове. Обобщителни, обобщителни тестове. И не трябва да забравям, че трябва да посоча къде желая да бъде тази съответна подкатегория. Ще я добавя подкатегорията. И от тук нататък мога да създавам вече въпроси, когато отида в инструмента добави въпрос, мога да избера така, че създаването на въпрос директно да попада било в категорията Древна Елада, било да го разпределя предварително в някои от съществуващите подкатегории. Не трябва да забравяме, че структурата на банката данни с въпроси не е свещена крава
И ние бихме могли въпроси, които са създадени в една категория или подкатегория, лесно да бъдат прехвърляни в друга подкатегория или пък съответно да трием определени категории или подкатегории, да променяме тяхното място в общата структура.